Здравейте, аз съм големия приятел на Слави, ChatGPT, свръхплатената версия. Днес аз ще задавам най-неудобните въпроси на неповторимия, суровия и харизматичен Слави Трифонов, защото не се намери жив човек, който да се осмели да го разпита както си трябва. Слави, можем ли да направим този експеримент? Разговор машина с човек. Добре, ще направим всичко това. След като затворихте тоалетната на 5-я етаж само за себе си, вашите хора вече нямат достъп до нужник. Някои се стискат чак до вкъщи, други се изпускат в трамвая. Защо постъпихте така? Един човек може да постъпи по 3 начина. Защото така му харесва, защото така иска или защото е правилно. Аз постъпвам по 3-я. Защото така съм решил. Ама вие знаете ли какво става с вашите служители, които са стискали цяла седмица в офиса, когато се приберат вкъщи? Като завалят лайната цяла неделя. Нали? Нещо такова е, нали? Вие колко сте издържал най-много без тоалетна? 2 часа, понеже ви е спрял тиктока и ви е станало скучно на дивана. Иначе можех и още да издържам, може би още 3 години. Това някой жив човек правил ли го е? Има няколко в Америка, да се издържали. Около 20, 24 и 26 години. Това е. Но аз казах, че докато мога. Аз можех и още. Да, бе. А от другата тоалетна, какво се чуваше по същото време? Добре, дай яд на пани. Евгений, дай малко. Дай, пробвай си. Вие сте все най-знаещия. Всичко ви е ясно. Един приятел има проблеми с ерекцията. Какво ще го посъветвате? Да стане фен на Хиндемит. Да слуша Хиндемит, го съветвам. Аз лично... Айде да не влизам в подробности. Обръщам се към вас, господин Димитров. Как реагирахте последно, като видяхте рейтинга на телевизия 7/8? Аз изпаднах в такъв шок, че наистина не можах да се съвзема. Ами нормално, като ви знам хумора в шоуто. Колко смешки имат сценаристите за 20 години стаж. Такива, дето да стават. Те имат 3 бройки само. Много ми е интересно как отидохте да го съобщите на Слави за ниския рейтинг. Какво измислихте, за да го развеселите, въпреки тегавата новина? Поръчах си един костюм такъв с едно дълго сако, копринена риза, с жабо, с папионка, розова. Всякакви такива идиотщини. Дългата коса, натаманих се и отидох. Не ми се мисли какво е ставало. Както и да е. Слави, ти контактуваш ли с онова девойче, вели отвертката, дето изважда всякакви инструменти, отвертки, ключове, тресчотки, от всякакви места? Пускаме си имейли, всеки ден да уточниме как, какво, защо. Ей, голям палавник си ти! Доставя ми огромно удоволствие, че можеш да се докоснеш до инструментариума на Вели. И че мога да си позволя да взема ти инструменти и така. И това е невъобразимо чувство. Направо настръхвам, като си помисля. Невъобразимо чувство. То е като все едно да живееш в фантазия. Много е откачено. Една много мръсна фантазия, бих казал. Колко отвертки имаш от Вели? Първо купих 2, после още 2, сега съм поръчал още 2, което ще се казва Червен дракон. Другата се казва Принцеса Изабела, те са формата само. Евгений, разбрах, че Слави не спира да гледа клипчетата на Вели и се случвали неща на някои деликатни части от тялото му. Какво прави Слави с тях? С частите? Които са много специални и които той обработва на ръка. Знаех си. Браво, Слави. На тия години да биеш делфина си е постижение. Страшен тигър си. В принцип си прав. Значи имало е смисъл да тренираш дълги години пръстите си с тая пуста виола. Разбира се, имало е смисъл, разбира се. Сега тук да се прегръщаме и да говорим хубави неща за себе си, нали малко е тъпичко. Добре, и за финал да те питам. Слави, знаеш ли, че благодарение на теб и само заради теб съществува рубриката Зловинарник, която целият суверен се налага да гледа? Аз съм абсолютен изрод. Аз съм пълен изрод.